Здравейте, скъпи приятели! Това е Coaching Real. Аз съм Станислава Павлова. Днес се включвам с една много интересна тема. Всъщност тя е последица от предходните две теми. Дано да сте ги гледали, надявам се да са ви били интересни. Ако все още не сте ги гледали, може да ги гледате след това видео. Нека да видим всъщност днес какво съм ви подготвила като тема. Как да вдигнем всъщност залога? И всъщност това е едно упражнение с 5 години анализ. От едно известно време така наблюдавах себе си и имаше един въпрос, който ме измъчваше всъщност, и си зададах въпроса на самата себе си, така доста сериозно, който звучи последния начин. Имах едно такова усещане, че моя истински живот все още не е започнал. Колко от вас им се е случвало това усещане? Колко от вас сте го наистина усещали и сте си задавали този въпрос? Аз дали наистина съм започнала моя истински живот да го живея? Това е като бягането на сън. Бягаш, но в същото време си даваш сметка, че не си помръднала дори сантиметър на никъде, защото всъщност си в съня. Взех един лист и реших да направя анализ за последните 5 години. Който анализ звучи последния начин, много е лесен. Разделяте един лист на две. Разделяйки листа на две, от едната страна пишете какви са били вашите проблеми през въпросната година, а от другата страна пишете всъщност какви мерки и какви стъпки сте предприели, за да решите проблема от определената година. При мен нещата изглеждаха горе-долу последния начин за последните 5 години. Колкото и невероятно да ви звучи, аз самата, нищо, че работя с хора и че аз съм човека, който ги подбутва, при мен също има неща, които се случват така, че те си остават просто в пространството и не са отработени. Но пък за сметка на това, аз също имам коучове и хора, специалисти, които работят успорено на това с мен самата за моите успехи и моето движение. Като след всяка година си записвайте следния въпрос. Какво направих, за да оправя нещата? Отидох да хапна и продължих да си живея живота. Общо заето това нещо се случва 2016-2017 година при мен. Отидох да хапна и продължих да живея живота си. Означава общо взето едно такова действие, в което много успешно успяваме да си заровим главата в пясъка. Аз наистина, самата аз, го прилагам много успешно и то без да си дам сметка, всъщност, че нещата, които се случват и ги предприемам точно така главата да си навърва в пясъка, са едни много малки бутончета, които всъщност се оказва, че са доста важни за живота ми. Този 5 годишен анализ всъщност си дадах сметка, че годините са се минали и много важни неща и много важни точки от моя живот, които съм искала да променя, не са се променили. Сменях градове, сменях работа, сменях приятели, сменях дейности, с които се занимавах, но всъщност това нещо се виждаше отстрани, като че правя много неща, но реално, когато приседнах и малко притихнах със себе си, си дадах сметка, че това нещо не ми е донесло удовлетворение, не ми носеше удоволствие. За мен дигането на залога общо взето се състоеше в това, че в следното изречение. Ако не правиш нищо, то общо заето в живота ти също нищо не се случва. То осъзнах неизбежното за промяната. Както е казал Майк Тайсън, когато ми е трудно, напомням на себе си, че ако се предам, няма да ми стане по-лесно. Нямам друг избор, освен да вървя напред. Развитието е неизбежно. Приятен, феноменален, запомнящ, уникален, слънчев, любовен ден ви желая и до скоро, до нови срещи в следващото видео на Coaching Real. Чао!